за нас тренерския щаб изключително важно да видим кой има характер, за да знаем с кого разполагаме. Видяхте ли положително надграждане в сравнение с първата контрола срещу Беласица? Виж сега, аз пак казвам, ние сме тая седмица и другата седмица сме изключително средоточени в физическата подготовка. Тия мачове малко или много са и към физическата подготовка насочени. Играем и с два отбора по 45 минути. Днеска даже сме тренирали, това мач ни е трета тренировка. Така че големи изводи не може да вадим от тези мачове, но значително по-добър мач от мача с Беласица. От всяко едно отношение. Няма как да не ви попитам и за информациите, които се появиха в различни медии, че клубът преговаря с Ивайло Чочев. Има ли вероятност наистина той да облече екипа на ЦСКА 1948? Те е въпроси към ръководството. Аз знам, че ръководството ми е казвало, че в момента съм с тези футболисти, които са сега в клуба. Търсим наистина халф. Търсим и още един халф, да имаме по-голяма конкуренция в средата на терена, но дали има приговори, дали са говорили в действителност, трябва да питате президента на клуба. Благодаря ви.